Здравейте хора, понеже лайва не се получи изобщо, никак, ще записваме на Тривиадор. Тук е Руми. Здрасти. Когато много да се спи. Да, защото стана днеска в 6 часа, не знайно защо. 5:30, още по-зле. И ще започнем игра. Така. Руми ще ни помага с въпросите, ако нещо не помня. Коя паднали са най-костки място? Да. Приблизително колко вида паети са познати на човека? 19. Ще кажа. Достатъчно близо. Вземи голямото. Балканя. Доста са го променили. Целта е да направим такава стена, ако виждате мишката, защото не знам дали съм я поставил. И после всичкото това да го завладеем някакси. През кой век се появява абстрактното изкуство? 18. Последен. Казах го последен. Всички предположиха 18. Както и Жокера предположи 18. Да. Можем все още тука и тука. Тук синя може да си ги завладее тези две земи. Колко години навършва Фейсбук през 2014? Казвай! 20. 10. Пак последно. Значи не ни върви. Ето защо не ни върви. Ние сме срещу ниво. Ние сме срещу 28 ниво. Леле, този не е толкова. Колко електроцентрал има на реката Словакия? 6 да кажем. Айде. Да. Не втори. Тук то ще го затворя. Той ако вземе сега тези две земи. Да, ще ги вземе тези двете земи. И аз сега ще взема и ще го затворя. Или пък той ще ме затвори. Последния начин. Колко метра е най-високата точка в Родопите? Няма... Аз не помня такива неща. Аз помня само мусала. Аз даже и това не помня. Добре, за сладко както върви ние може. Да. Или поне ще сме на второ място. Да. Добре, ние сме първи. Защити си замъка. Да. Ще стигнем стена. И сега ще разпадаме, синя. Така. Какво не ядат веганите? Соя, сирене. Квартирата на Шерлок Холмс се намира на Бейкър Стрит. Трябваше да използвам папагал, а никога нямаше да се сетя. Не съм гледал Шерлок Холмс или чао. Сега какво ще прави той? Ще опитаме да вземе.
Кой звук се пред... Пълзящо надясно древен Египет? Добре. Кой е отборът печелил най-много титли на Шампионска лига на UEFA Кеш? Барса. Вау. Кой от изброените означава калиева основа? Ком? Не знам дали какво означава. През кой век са въведени на 18? Кой филм печели Оскар за най-добър филм и... На колко години почина българският патриарх на Скин през 2012? Как го знае? За жалост, Мария. Може добре да написам и край да писате тази. Приложение с... Не можем ли да използваме пират, бе? Няколко победи имаш. Имам предложение за теб. Окей. Имаш ли нужда от помощ? Даваш му джуния си жокер и ставаш. Хора, победихме! Да. Победихме по малко гадния начин, но... И чест. Да. Но какво да се прави тук пише? Убиваш за да оцелиш. Не малко. Имаме два пирата. А какво правиха пиратите, бе? Построй скривалище за пирата, така ще можеш да ми помогнеш повече. Ако ми дадеш 200 000, може би. Дългата игра тя е няколко 20 минути, нещо подобно. Значи аз играта ми е удобна. Да. Можем, ако искате, някой път, аз срещу Руми. И съм почти сигурен кой ще спечели. Ама зависи всъщност който има повече жокери. Е възможно той да победи. Но да, ще направим още една игра и... Значи аз съм на 17 левел с... Хайде, де. Ето. 17 за 18 левел и съм с население 17. И на нас ни се падна много хубаво място. Супер място. Добре. Така. Колко коли трябва да открадне бандата на героя на... за да изчезне за 60 секунди? 4? Много голям слабфейс. Много голям слабфейс. И тук ще ми бият. 100%. Ама миналата игра ние победихме.
Колко крака има ларвата на комара? 6 ще предположа. Не мисля, че ще има. Няма. И хора, нещо стана. Тук Вълна. Много. Защото скапани интернет. Тук е по-бързо от София, но много по-добре. да. Дали ничего? Аре, де. Галин се събуди. Се надяваш, Не се знае. Аре, де. Колко метра е най-голямата дълбочина на Северният ледовит океан? 16 000 метра. Тиндер как обичам Значи. Да. Много загубили. През коя година е създадена една от най-популярните марки цигари в света? И те я знам! 1810. Верно! Да имаме поне една земя. Спечелиме следващите две и червения спечели една земя, ще е супер. Да, последен ред. Не мисля, че имаме шанс. През кой век? Век! Е било! Не, аз точно тръгнах да пиша 18. Било е 5! Айде стига, бе! Ако имаме някакъв шанс, аз направо... Не знам. Сега в битката на Луна да вземем поне една земя, Пак ще е добре. Огромен планета. Ако не ни убият. Ще е хубаво, ако можем да вземем на някой направо главната. Ако можем да вземем столицата направо. Това ще е още по-добре. Но на колко светлини години е най-близката звезда от Слънцето? Да. Добре, ние сме. Кой да атакуваме? Ти кажи. Синя. Защити се само. Червения. Да, червения. Къде се намира военноморският музей, създаден през 1900? Добре. Колко преговора има история славяно-българска? 5. Ако бяхме казали, щяхме да го вземем. Но за жалост, сега този синя ще ни атакува. Да.
Кой поет не е част от движението на френски? Как? Не мога да разбера, защо се казва Тривиадор България, като има въпрос. То си не за България. Да, ще бъде. Коя е най-добрата храна за новородено? Не. Да. Колко опери? 6? Найс. 6. Хора. Това ще бъде доста трагично. Коя песен е най-българска? Коя песен е на българската телевизия? Ветрове. Кого трябва да спаси Супер Марио? Ега ти въпроса. Това всеки го знае. Колко са играчите на терена в една баскетболна среща? 10. Не, С какво френският град проносят нещо си такова не ме интересува. Има шанс да вземе синя. Ако познаеме само две от неговите. Можем ли да копираме текста отгоре? Не можем. Окей, хора, ако червения не ни вземе сега, имаме шанс. Свали му еднакво. Кой от тези градове в България е с население над 100 000 души? Става сгоре. 100 000 пише. Колко километра е дълга река, нещо си в Австралия? Добре, дай да пробваме. Как е прието да се бележи логотипен при основно... Какво да се бележи? Лъга! Не знам как го познах това. През коя година е родена в Пловдив артистът? Да. 1990. Не стига, бе. Къде го знаем? И загубихме. Така, хора... Чакай! От коя страна е групата Рамщайн? Германия, добре. Колко основни енергийни център има човешко тяло? Моля те! Син, защити се! Моля те! Моля те, син, защити се, за да мога аз да те взема. Колко общо са... Всъщност втори сме. Да. Ти не си признаеш, че Да се опитаме ли? Да. Сега ако го вземем, просто какво получава Хан Тервел от Тервел? Кой? Ясно не получава. Край на играта. Пак сме втори, пак не сме. Добре, хора, надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал,
дайте лайк, ако не ви е харесал, пак дайте лайк. И до следващия път. Не забравяйте да се абонирате. Да, не го забравяйте никога. Абонирайте се. И това е от нас. До следващото видео. Чао!